Има май 100 лева, си има май. Музиката да отваря. 30! И харчовски чай! 5 лева дала! А, ти почва би сега цехане ми как чекески. Няма, няма от тук, от твоята страна. От твоята страна. А, че започва? И мина, и пе лайкери, и пе зъркери, 20!
Ricardo. Thank you.